магичният звук на кавала. Как сякаш пропуква се мракът и слънцето слиза на земята, втренчвайки погледа си върху нашата България. Лъчите минават между дърветата, пронизват мъглата. Тайнственост носи това да си българин, да си потомък на този велик народ. Да бродиш по стъпките на славното ни минало, за да видиш общност силна и непобедима. В далечината да съзреш храбростта на хайдутина, а в ушите ти да звучи глъч от празненствата на свободата. България, земя, обляна в кръв и пропита с силата на хората. Там, където песента на самодивата шепти в дъбравите, а ручеите разказват легенди за герои и любов. Там, където земята диша с ритъма на хорото, а танците сякаш повдигат планини. И щом над хилядолетие в таз земя прекрасна са здраво пуснати корените на българщината, нека ние бъдем тези, които ще ги поливат, ще се грижат за тях, за да станат още по-здрави, напоени с онова лекарство, наречено "Аз съм българче".